Абе, какво беше това FIFA, бе? Последно го играх май през 2017-та. Преди 6 месеца съм качил един единствен клип за световното. Дайте лайк, ако мислите, че съм сериозен. Боже мой, завърнах се в FIFA. Той път ще съм по-сериозен, обещавам. Това се направете, че не сте го чули. Тъй като съм сигурен, че само онлайна няма да ви бъде интересен, нека цъкна едно Ultimate Teamче. Боже, ема той апдейт ще прави. За стартър пак избрах Англия. Току-що ми дадоха всички пенсионери, които никой не е чувал. Топ пич нещо се опитва да ми копира прическата. Камерата сега обаче ми е завъртяна и вие виждате на другата страна. Абе, жените не трябваше ли да са отделно? Този приятел със сигурност не се е снимал за карта на FIFA. По-скоро на реклама за паста за зъби. Калут. След това нека си изгубим отбора. Уоу! Стърич се е крил най-открая, найс! Поне ще имам голмайстор. Точно, защитата ли трябваше да мине с оверал 50? Имаме футболисти, от които трябва да си избера един, който ще взема под найем. Суарес, Левандовски, Агуеро, Палкао или Гризман. Ако трябва да ги избирам по красота, е със сигурност няма да взема Суарес. Тъй като имаме английски отбор, ще си взема Агуеро. Ще взема екипите на Милан. След което имам португалският национален екип, супер и не го взимам. Имам 4 пак. Нека видим дали ще ми спаде нещо хубаво от тях. От този пак мога да взема единствено хора под найем. Имам Роналдо. За жалост малко по-старата версия на Роналдо, но погледнете го какъв красавец е. Ами с 76 рейтинг и 74 кемистри, това е моето отборче. Ето че откриваме сезона. И така, ще помоля всички да станат на крака, защото е време. Щях да кажа за химна на Шампионска лига, обаче това ми намеризва на загуба. И така, ето го първият стилски сигнал, нека видим какво ще направим в този първи матч. Това, че не съм играл играта толкова време, не значи, че съм я забравял. Айде Роналдо, покажи им как се прави моето момче. Бум! 1-0! Ай, моля ви се, не го показвайте на голямо. Чакай, чакай, падна ми слушалката. Ей, ей! На човек да не му падне слушалката. Ай, сега си го върнем. Айде, моето момче! Връщаме на Роналдо, какво ще направи той? Бум! Това мина толкова близо, че... Я гледайте сега, бум! Какво става тук, лад? Този приятел се разиграва само когато му вкарвам. Ако не му вкарвам, не играе. Какво става тука? Какво се случва? Олеле, олеле, каква бласканица! От тука ще я пробвам! И ето сега стана много лошо, защото няма засада. Я се разкарай! Може би възможност за последна атака Роналдо? От тука ще я бия! Като че сме на полувреме, нищо интересно не се случи, освен трите гола и онзи момент с борбата. Така че да продължаваме. Мале, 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 мале. Аз тук играя Галактик футбол, някой помни ли го? Ау! О, не, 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 не. Хора, нямам удар почти през това полувреме, а този ме насилва много брутално. На мен не ми трябва много положения. Ето сега, например, бум! Можех да сложа край на този матч. Завъртам се. Преминавам. Удри! А, благодаря, прекрасен си. Сериозно ли ще пропусна? Леле, леле. О, не, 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 мале, как се изхвърлих. Добрата новина е, че спечелихме, въпреки че можех да бия с повече. Това приятел, че се надяваше, че като има цял отбор ще ме бие. Да, мале.
И така започваме втората среща, като този имаше и двата роналдовци. Това изглежда адски опасно, въпреки че кемистрито му беше някакво много мизерно. Окей, възможност, изстрел и 1-0 в минута и 25-та секунда. Какъв страхотен старт само за нас. Моят Роналдо бележи. Тези са трима. What? Играя срещу трима играча. Така обаче по-трудно ще се разбират според мен. Мале! Този буквално май го изритах в лицето. Така... Нека малко се успокоим. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Това не беше спокойствие. Тука ме уби направо. Два фала един след друг. И получава заслужено жълт картон. Ето че стигаме до ъгъл удар. Ще центрирам на първа града. Мога ли да вкарам от ъгъл? Не! Ето сега! Yes! Нямам идея как, но ето че вкарахме втори гол. Изстрелът беше наистина нереален, докато бях с гръб. Тези приятели спокойно мога вече да си ги изпратя. Кой ще стигне първи до тази топка? Аз! Ей, как го изнесох направо! Това изглежда опасно. Мале, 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 колко хора само са в близост до вратата ми. Погледнете какво се случва. Някакво бяло нашествие. Този обаче се лигави. И тъй като всеки иска да си покаже индивидуалните качества, по този начин си пречат. Правят се на добри. И ето сега стигам до една добра атака. Хоп! Айде! Имаше цялото време на света, той си я пое и я прати на майната си. Ооо, тук не знам как нямаше фал. Но! Хайде, хайде, Роналдо, Роналдо! Финешчето! 3-1. Защо на един? Какви ги дрънкам? 3-0. Някога малко изтерквам. Ето че вече сме на повреме, имам 7 изстрела, 4 точни и 3 гола. Те имат 3 изстрела, 1 точен, 0 гола. Дали ако им карам още един ще се откажат? Нека пробваме. Ле-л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 е. Аз на където им да се опърна, бял човек, виждам бе. Майко! Така! Ай, тази ако беше минала. Чакайте, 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 атаката не е свършила. Бум! Бях толкова близо до четвъртия гол. Оба, поредната атака. Роналдо. Перфектен шпагат, мога да кажа. И какво поемане само, обаче я загуби. Айде, Роналдо. Слагай край на този матч. Е, не ще и не ще. Не! Тука просто замръзнах. Ох, хайде, моля ти се този път влез. Чакайте да видя само как ще го измисля. Ето така. Бум! Няма влизане. Хайде бе, хайде бе, топки влез бе! Я го вижте този какво прави. Нищо не прави. Най-накрая. Четворката пристигна. И както ви казах, 4 гола ще изляза. До тук хора ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още FIFA 19, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете до описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!